Здравейте, добре дошли на кафе на този прекрасен християнски празник Благовещение. На днешния ден, преди повече от 2000 години, Архангел Гавриил донася благата вест на Дева Мария, че ще зачене Божия син, че това ще бъде непорочно зачатие и че тя е избраната сред жените. Така че честит празник на всички ни. Този празник се празнува от всички християни, независимо дали православни, католици или протестанти. В България се вярва, народа вярва, че точно на днешния ден започва пролета, Гери. А като гледам и времето, ще покажа, че народа е прав, защото започва да се оправя. На днешния ден излизат пчелите, идват лястовичките, мечките се събуждат от зимен сън, излизат и змиите. Затова един от ритуалите е свързан точно с гоненето на змии, възпроизвеждането на един силен шум по дворовете, премитат се дворовете и се пали огън да се пречисти всичко и да започне новия живот, който идва и с пролета. Честит празник и на всички именници. Нашия стейдж Блага днес е именничка. Прегръщаме те, честит празник Блага. Блага, благо и благовест. Благо Джизус има двоен празник. Благо Джизус има празник, честит да е неговия празник. Да, точно така. Така че на всички ни честит празник, прекрасен ден желая. И аз имам една блага вест за вас. След дълги разговори с нашият нов панелист Рей, той направи обещание, че повече няма да изяжда обувките на водещата и разни други неща и студиото. Няколко минути след това започва сам да си хапе опашката, но считам, че това е едно така съвсем малко отклонение от неговото обещание. А пък ето това клипче, което виждате зад мен. Искам да ви поздравя с него, защото е много, много, много сладко. И малко сладко за вашия ден. Ох, може да го пусна вече, ти малко тежиш, момче. Пусни го да видя обещанието с обувките, дали ще се случи, Рей. Ела, моето момче, ела тук да те видя сега. Виж, ти хубави обувки ти е приготвила, как е гала ден. Много хубави. Да, той си и също така, аз да ви... Да. Да ви информирам какво питаме днес нашите зрители. Каква блага вест би ви зарадвала адски много, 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 дори да е абсурдна. Нека не е с COVID, защото това абсолютно всички го искаме. Дайте нещо, с което да се посмеем, повеселим. Ей, такива неща. Веднага ти давам, Анди, нещо, с което да се посмеем и да се повеселим и да изпаднем отново в умиление. Искам да ви покажа две прекрасни сладурчета. Това не са Даринчо и Деянчо, известните близнаци актьори. Аз да подозрях, единия по-гаднички. Нито са братки Аргирови от преди години. Това са едни сладури, които правят по своите първи стъпки в живота си. Виж ги. Ама, Даре, не знам, видяхме ли началото, в което ти блъсваш братци? Не, обратното е. Обратното е. Братни блъскаме, да. Това е много готина. Между другото, точно така сме били и ние с братленце. Винаги като... Примерно, като имаше някакво куче, като почне да ни лае, и брат ми сте така, и ме бутне пред кучето. да се защити човек. Като сте двама, по-лесно. А, много по-лесно. Такива ситуации. Много по-лесно е, но поставяме и родителите си понякога в изключителни ситуации, още в самото начало на нашия живот. Майка се беше, се е била притеснила, така аз съм бил свидетел, но не съм разбирал, се е била притеснила, че ние с брат ми прекалено късно, на две години сме и не говориме. И не разговаряме. И тя ни води на логопед. И логопета ни преглежда, един хубав обстоен преглед и най-накрая казва: госпожо, няма от какво да се притеснявате. Близнаците в момента нямат нужда да разговарят с вас. Тяхната комуникация им е напълно достатъчна. Когато те преценят, ще почнат да разговарят и с околните. Да, аз като бях малък, бях много сърдит на нашите, че не са ми направили братче или сестричка. И майка ми до днес твърди, че аз съм искал не братче или сестричка, ами козичка. Викам, окей, като е такава версията, имах ли козичка? Няма си козичка. Значи те така, че нищо не се иска да ми дадат. Жоре, ти от малък си сърдит, сега и книга и заживели обиден. Ма това... Между другото, днес ще гостувам при Гала. Да, и ще седна на този диван, на който само Криси Патрашкова може да стои. Ще ти го освободя с удоволствие. Да. Но така да се каже, слава Богу, няма да си сам. Така е, така е. Ще има кой да... Добре, добре. Естествено. Така. Понеже ще говорим за деца, едно от важните решения, къде ще ги отглеждаме тези деца, в кой град и съответно една застрахователна компания CIA Landlords е направила. Добре ли го произнеш? Малко смешно. Като от Велико Търново. Да, говоря като от Велико Търново. Благодаря ти, Гергана. Ти от кой град беше? По-добрия. От по-добрия. Ох, край, толкова обичам Велико Търново. Чакай, че сега хората ще кажат, тая път по-добрия. Аз съм оттам, пък не си личиш много да ме обичаш.
обичаш, но окей, добре. Велики хора, велики българи са оттам. За съжаление, да? Обаче, Велико Търно не е попаднал в класацията за 20-те най-подходящи, безопасни, здравословни градове, в които да отглеждате своето семейство. Тази застрахователна компания направила такава класация, която е на следните критерии. Много е важно да се уточнят критериите. Качество на живот, ниво на престъпност, брой места за забавление, брой училища, ниво на замърсяване, месечен найем, месечна издръжка на дете и битови сметки. Познайте кой е така, стрелите най-добрия град за живеене в света. Да отглеждате семейство. Близо си, има го в топ 10. Виена. Не, пак е на север, на север. А, много ми се ще да е Нью Йорк. Много Хелзинки. Хелзинки, точка. Хелзинки на първите места са само... По какви критерии това, бе, Жоре? Аз ги прочетох тук, що Гала. Не ми харесва Хелзинки с тези критерии, просто ти кажам, че това не хично отговаря на... Не знам. Ти била ли си в Хелзинки? Била съм, да. Не ми харесва. Ей, това богатите, известните на всякъде сте били. Извинявай, добре. Така. Хелзинки, Осло, Берн, Уелингтън, Рейкявик, Стокхолм, Отава, Амстердам, Копенхаген. Не беше ли нещо за ядене, бе? Ами да, и в Нова Зеландия се окаже, се кръстили. Аз мисля, че тази класация е била направена от някакви скандинавска агенция. Защото... Да, и ако обичаш да не ми правиш забележки, дали слушам или не, защото първо не успяваш да провокираш интереса ми, второ имам доста ангажименти и куче, освен вас, на главата си, така че... Кучето е наше, мога да общо съм пропуснала нещо от това, което ти казвам. Но по-притеснителното... Кот е вкъщи, въобще... По-притеснителното е, че в първите топ 10 не просто няма град от България, от Балканите, но най-близкият град до София, хора, е... забравих кой беше. Беше Берн. 1752 км Берн. От нас. Берн. Да, това Берн. Да, близко до нас. Ама какви са критериите? Вероятно, чист въздух, стъпак. Ма нали ги прочетох преди малко? Никой не ме уважава в това предаване. Добре, не ти ли прави впечатление, че никой не е чул какво си прочел ти? Не ти ли прави впечатление това? Криси винаги е концентрирана. Аз винаги съм концентрирана. Искам да прочета критериите. Човека ги каза няколко пъти тия критерии. Искам да ги прочета. Я като ги е казал, чакай малко, дари какви са критериите. Престъпност, наем, доходност. Моля ти се. Моля ти се. Престъпност, наем, доходност, чист въздух. Какво още месечен беше? Месечен наем. Казахме го наем. Издръжка на дете. Издръжка на деца, брой училища в града. Битови сметки. Айде, моля ви се сега да се слушаме. Е така 3 години. Е така 3 години. Ма ние ще му да вземем това предаване. И после ми взимат други панелисти на 4 крака. Айде. Та така. Надявам се, че зрителите внимават повече с това предаване от водещата панелистите. И Анди е дошла в предаването на 4 крака. Случвало се. Да си тръгна от предаването на 4 крака. Аз много се разсеях. За какво говориш? Плевен го. Гери, браво, точно така е. Точно така, да. Обидих се, обидих се. Нищо, ти ще гостуваш при Гала. Аз се обидих. Ти се обиден. Аз се обидих.